Време е за поредното издание на Let's Play. Колко ли добри ще са машините на главната сцена? Нека разберем. Idea Center Y700 е най-новия компютър на Lenovo, който е супер гига турбояк. И то не е само на външен вид. Червеното е цветът на Lenovo и освен магическото лого от предната страна, зашеметяващо свети и GeForce видеокартата. Гейминг сериите на Lenovo са с само една единствена цел – перфектност. Идеята е да не се притеснявате за това как и дали ще ви вървят игрите на компютъра. От предната страна на Lenovo Idea Center виждаме четец за SD карти, два USB 3.0 порта, като левият е специфично направен за зареждане на телефон или мобилни устройства, и две нормални USB-та плюс изходи за микрофон и слушалки. От задната част на компютъра има 6 USB порта, PS2 jack, ако сте old school, изходи на саундкартата, плюс 3 дисплей порта HDMI и DVI изход на видеото. Но нека все пак да видим какво се крие под тази яка опаковка. Процесорът е Intel Core i5 6600, 4 ядрен на 3,9 GHz. GTX 1070 8 GB версия му подпомага, за да получите най-високият FPS. RAM-та е 16 GB и е DDR4, а пък SSD-то е 256 GB, като има и допълнителен 1 TB в хард диск, за да сложите по-тежките игри там. И е време да тестваме възможностите на този жребец, защото компонентите в Idea Center Y700 не са както в повечето готови конфигурации и предразполагат да си доставите максимално удоволствие от всяка една игра. Започваме с Counter-Strike Global Offensive. На най-ниска графика, така както играят играчите от главната сцена на Let's Play, Idea Center Y700 вади изумяващия 368 среден FPS, а пък максът стига 555, като никога не падна под 284. Това е страшно много и страшно добре, ако смятате да се състезавате в CSGO. Ако обаче надупим графиката на Max, дамек всичко е на най-високото възможно, получаваме интересен резултат. 319 среден FPS, 411 максимален и 257 минимален. Почти съвсем не е мръднал, което е скандално добре и наистина ме изуми, но това е само началото. Следва игра, която не съм успявал да играя на абсолютен макс до сега, а именно GTA 5, където компютърчето имаше 145 среден FPS и то на максимални настройки. Никога той не падна под 90, като графиката и усещането просто бяха зашеметяващи. И идва време за една от любимите ми игри в последно време – Doom. И по-специфично мултиплеера. Графиката беше на абсолютния макс с пуснат анти-алиасинг и тогава изпитах истинския кеф от такъв шутър. Имах средно към 150 FPS, а максът беше към 200. Абсолютно уникално. В Rise of the Tomb Raider направих два теста. Един с анти-алиасинг и един без. Защото това смъква най-много FPS-ът в която и да е игра. С анти-алиасинг, с пуснати HairWorks и DirectX 12 имах средно 52 FPS, а максът беше 89. Ако знаете за каква игра става въпрос, ще разберете, че това е уникално много. А пък без изглаждане на ръбчетата имаме зашеметяващия 104 FPS, като максимално виждане към 190, което доказва, че мощта на Lenovo Idea Center Y700 не е за подценяване. И за капак, исках да видя как ще се представи в мега забавната игричка Rocket League, където максималният FPS от самата игра е 250, но сигурно щяхме да изкараме и повече. По-забавното е средният такъв, който е 230, и всичко е супер плавно движещо се. Съдейки по резултатите, бих ви препоръчал да пробвате 144 Hz монитор на тази машина, защото високата графика плюс високият фреймрейт ще ви пренесат в вселената, която толкова много обичаме, а именно вселената на игрите. Компонентите са много добри, кутията е мега яка и супер много ми допадна дизайна и изработката на тази невероятна машина. Изяществото, красотата и невероятната подсветка пренасят геймърския дух на Lenovo у дома ви. За цената на този компютър ще разберете след Let's Play и тя със сигурност ще е атрактивна, но няма как да е под 2000 лева. Защото както се пролеча, този невероятен звяр няма абсолютно никакви затруднения, с което и да е модерно заглавие. Особено в Rise of the Tomb Raider, GTA 5 и много други, на които ще можете да се накефите на абсолютен макс с Lenovo Idea Center Y700. И естествено, топ e-sport заглавията като CSGO, League of Legends и Dota 2 са абсолютна закуска за това звърче. Всяка една от 14-те е уникална сама по себе си и носи магията на Let's Play, защото на всяка една ще откриете нейният сериен номер. От 1 до 14.
за да се почувствате и вие като играч на Let's Play. Аз бях Стакимен, приятно цъкане!